След Благоевград и Пловдив, Ники Дойнов се отправи към Кърджали, за да представи там проблемите на местните хора. Кои са претендентите за кметския стол в града? Какви са очакванията на жителите от претендентите за местна власт? От Кърджали спомена ми, Ники, как трябва да минеш в един страшен трафик, в едно задръстване, в една тапа, за да преминеш през града. Няма откъде друга да се мине, няма околовръстно нормално. Та така да е. Надявам се сега тапи да няма по това време на годината. Добро утро на всички. Много добър увод в темата. Всъщност това съществува с пълна сила и в момента. Ако говориш за пътя към Гърция, който предприемат всяко лято хиляди туристи от България и от Румъния, това е много сериозен проблем. Целият този трафик влиза в Кърджали и излиза от другият му край към границата. Говори се, че ще има някой ден магистрала, която ще започва от Русе и ще завършва в Маказа. Кога ще бъде това хубаво бъдеще за всички нас, не знам. Но това е един от проблемите и в областният град, и в района. Липсата на достатъчно добра инфраструктура. Трудно се влиза в града, дупките, траповете започват още на входа му. От другата страна също нещата не са розови по посока към Маказа, но все пак там е малко по-добре. Надявам се, че това ще бъде поправено с течение на времето, ще се намеси и държавата, и не само в областния център. Пътищата към селата в цялата област, в целия район са в много тежко, в окаяно състояние. Като прибавите към това, че един от сериозните проблеми и в града, и в района е въпиющата липса на лични лекари. На един от тях се падат хиляди пациенти. Нещата стават много сериозни, а говорим за здравето на хората. Иначе зад нас е прословутото водно огледало на града. Едно от добрите неща, които се направиха през последните десетилетия, буквално преди 14 години, и добър пример за това как може държава и община да работят добре. Друг сериозен проблем, Вики, от последните години е безработицата, която тук е малко над 10% и, разбира се, обезлюдяване. Обезлюдяването може би до голяма степен се обяснява с това, че ако някога тук основен поминък за много хора, особено в района, не само за Кърджали, беше отглеждането на тютюн, през последните години това намалява с сериозни темпове. Инвестициите далеч не са такива, каквито ги видяхме вчера в Пловдив, но по-скоро ситуацията е подобна на Кърджали в останалата част на страната. За съжаление, не както е в големи градове, като София и като в Пловдив. Но какво се оказва? Не бих се учудил, ако статистиката покаже, че през последните години Кърджали е един от градовете в България, в които жилищното строителство отбелязва сериозен бум. Около нас, буквално на 360 градуса, камерата показва една съвсем малка част от строежите, които са в различна фаза на завършване. Хиляди апартаменти се строят в момента, може би заради хората, които са напуснали града. Едни живеят в Турция, други в Западна Европа, трети в страната, в големите Пловдив и София, и искат да имат свой дом в Кърджали. Какви са проблемите тук още веднъж, десетина дни преди изборите? Работим с нашата колежка Нели Тодорова. Ще говорим за тях до вечера в 19.